Здравейте! Тема в ревюто днес са SMRT Smart Coil китовете от Votofo. Започнали от SMRT пода на Votofo с готови нагреватели, които имаме възможност да ребилдваме. Тази тенденция продължава и с нови китове. В случая тук са двата coil кита. Това е SMRT Nord, а това е SMRT RPM. Какво означават тези съкращения? Да поясна най-напред. Значи PMP главите, това са главите на VUPO. Те са съвместими с JTX главите на Vaporesso. V8 Baby Kit, какъвто има и такъв, в комплекта на Votofo, това е на смок. Nord кита също е на смок. RPM кита отново е на смок и RPM2 също е на смок. Изобщо смок е така под напрежение. Така, всички тези глави PMP, V8 Baby, Nord, RPM, RPM2 се предлагат в тези китове на Votofo, с които може да направите нагреватели, на които вие да подменяте памука и съответно меша. Така, да започна с по-просто какво представляваха китовете, които съпътстваха SMRT под китовете на Votofo. Те бяха, тези картриджи са два вида. Може да вземете такъв картридж тип PMP с съответно глава вътре D15, съответстваща на PMP и GTX. Може да вземем такъв под, който е с RPM2 и двата са с обем 4,5 мл, но тук главата на Votofo се казва D33 и е съвместима с RPM2 на Votofo. Мога да извадя главата веднага и да ви покажа какво представлява тази глава. Аз, разбира се, съм показвал. Малко трудно излиза. Ето D33, една омацана глава. Това е D33. Това е готова глава, която е със съпротивление 0,15 ома. Също в комплекта на Manic съществува и такава глава, която е rebuildable. Така, сега да се върнем обратно на тези китове и да видим какво ни предлагат те. В случая, както казах, това е RPM и Nord главите. Така, това е цял комплект, който съдържа всички необходими неща за правене на такава глава. Това са главите на смок, повтарям. Ето какво има в комплектацията. Много оринги и допълнителни неща. Така, ето и RPM главата Rebuildable. Тя се разглобява по този начин. И съответно, ако може да умерим резбата, и даже може да я изгубим. Така. Устройство за огъване на меша, централни пинове, гумени изолации и всевъзможни оринги. Какво още има в комплекта? Това са два вида меш, 0,4 и 0,6 ома. Още в комплектацията има, разбира се, памук, ивички и съответно инструкция за експлоатацията и как да си направим главата. Това е една листовка, но тя е много полезна. Така, това е
RPM кита. Следва Nord кита. Комплектацията е същата. Ето всички неща, които съпътстват правенето на нагревателя. Ето това е основата. Тук слагаме меша и памука. Ще ви покажа как. И съответно комплектацията е същата. Отново имаме централен пин, изолация за централния пин, резервна изолация, инструментче за правене. Тук имаме комплектчета меш, 6 на брой, 0,6 омови за 18 вата. Имаме памук и съответно инструкция за експлоатацията, която ни показва как да се направим нагревател. Така, сега ще ви покажа парче от старо мое ревю, на което показвам как се прави този нагревател. В случая показвам с RPM 2. Това е нагревателя, на който си правите сам. Това е самата основа за нагревателя. Какви части има в тази кутийка, от които се бяха изсипали почти всичките. Така, ето показвам два комплекта оринги, 4 от едните, 2 от другите, силиконови оринги за централния пин и съответно централен пин. Показвам ги отблизо. Самия инструмент за поставяне на койла, ще видите всичко след малко, и самия койл, който се разглобява. И тук вътре се слага самия нагревател с памука, ще ви го покажа след малко. Така, по повод готовия нагревател и какви нагреватели още стават, ще ви кажа също след малко. Така, но да се приготвим и да показвам нещата едно по едно. Така, памук. Готови парчета памук, които са с оформени краища от всички страни за по-лесното поставяне. Сега, като сме стигнали до памука, разбира се, той, който е на зор, може да вземе един памук, Colgan Do или Muji, да си отреже две парчета, които са с ето такъв диаметър или подобни, ако иска може да използва цялата дебелина на памука и да се опита да снапая койл. Малко ще е трудно. Има разлика в памука. Този е пресован памук, както виждате. Докато този памук е рехав. Но по принцип е възможно да сложим и собствен памук с малко повече усилия. Нашата цел в момента е да покажем как се прави нагревателя без усилия. Така, памука и последното, което остава, това са нагревателите. Нагревателите са с меш. Ето ги. Те са три вида по два броя. Това е Next Mesh Chill, Next Mesh Turbo и моя любим Next Mesh Extreme. И съответно мощности, на които работи, са съответно различни, както и съпротивленията, защото те са с различна структура. Така, в интерес на истината, между тези данни, които са споменати тук на прика, и между сайта има и ние разлики от 5-7 вата, аз съм по-склонен да вярвам на тези, които са написани тук, отколкото на сайта, но какво да се прави, това е положението. Показвам и самите мешове. Ето ги мешовете. Чул е с най-големите отвори, с по-малките отвори е турбото, а екстрим меша, ето го, него ще ползваме. Той е така наречения препретен меш. Много го обичам, първо защото е здрав, държи на натоварване и освен това поема много високи товари.
50 вата е мощността, която дават. Така, как се прави този нагревател? Първо отваряме, вземаме инструмента на Votofu специалния, слагаме отвътре меша, върху него слагаме памука, ето така по средата, и го завиваме така. След което се опитваме да го поставим така, че памука да мине през този прорез тук. Разбира се, може да не стане от първия път. Номера е тук да го стиснете плътно, за да може да се разположи, да влезе както трябва. Натискате, стискайки памука, и вкарвате памука и нагревателя вътре. Сега, в интерес на истината, аз спрях за малко клипа, защото не е чак толкова лесно вкарването на памука, поне на мен не се получи. Трябваше да го стисна много силно, много да издърпам самия памук, за да намаля диаметъра и да влезе рамарината отгоре върху памука. Така, но да продължаваме. След като сме приключили, инструмента може да го извадим и виждаме вътре как е разположен самия меш, почти професионално, както се казва. Така, следващата манипулация е да отрежем излишния памук, който е тук. Режем памука и закрепваме краищата на нагревателя. За единия има канал, веднага го слагаме. Вземаме гумичката, прекарваме втори изот през него. Гумичката си влиза ресно в гнездото и слагаме и централния пин. Така, ето ни готови, и сега вече може да изрежем и парчетата от нагревателя. Режем максимално късо, ето така, и гледаме съответно, дай ще взема по-малка секачка, гледаме тук извода да не опре в корпуса, т.е. съвсем плътно трябва да се изреже с остри крещички, ето така. И този край може да отрежем спокойно малко повече, защото той има канал, в който ето ни и с готов. Така, видяхте как се правят нагревателите. Повтарям, тези комплекти, които в случая представих, това е Nord и RPM. Съответно има такива комплекти PMP, V8 Baby за смог, RPM 2 отново за смог. Тези също двата са за смог. PMP кита е за Vupo и GTX главите на Vaporesso. Това е явно тенденция, която се запазва. Така както Абиса на Dovpo покрива един куп възможни глави, така и от Votofu са решили да заместят главите на смог Vaporesso с техни Rebuildable глави, които са със меш. Едно решение, което много радва потребителите, защото по този начин може да се здобием с възможност да не купуваме постоянно готови нагреватели, а да си ги правим сами. Надявам се ревюто да ви беше полезно. От мен, от Smoking Maniac, до скоро, виждане!